Днес тя не само намери своята финансова свобода, но помага и на другите жени да я намерят. Пенка, кога за първи път в тебе възникна идеята да си организираш спестовна програма? Ти си човек от земеделието, всяка година е различна, трудиш се. Идеята ми дойде, когато се огледах около мен и гледнах съседите си. Една младолика възраст 60 години, но продължават да работят и да се трудят. И малко и доста вече са изморени. И просто си казах, да, мога да работя и аз на тяхната възраст, но ще е по-добре да бъда да имам повече свободно време на тяхната възраст. Затова реших и си направих това спестяване, за да се чувствам по-щастлива, по-сигурна и по-различна, може би, от тях.